Мислиш, че твоето училище е строго? Изчакай да чуеш тези. Топ 5 на най-строги училища. Топ 5 Атикен Колидж, Австралия. На пръв поглед изглежда нормално училище, но дисциплината е желязна. Учениците получават предупреждения, ако имат разкопчана риза, грим, бижута или неподредена коса. Повториш грешка – официално наказание. Номер 4. Колеж Сейнт Патрик, Ирландия. Говоренето по време на хранене е забранено, а поведението се оценява ежедневно. Учителите наблюдават всяко движение, а закъснение за час се наказва с допълнителни задачи и доклад до родител. Номер 3. Военна академия Намвон, Южна Корея. Тук учениците живеят като в казарма. Денят започва в 5 часа сутринта, телефони не са позволени, а всяка грешка се наказва с лицеви опори. Целта е да изградят железен характер. Номер 2. Суворовски военни училища, Русия. Учениците спят по график, стават рано, маршируват и поддържат безупречен ред. Пропуск или неподредено легло – наказание. Дори общуването се регулира само по заповед. Манастирът Шаолин. Номер 1. Най-известното училище по дисциплина в света. Учениците се обучават в бойни изкуства, медитация и духовен контрол. Ставане в 4:30 часа сутринта. Тренировки по 10 часа. Никакви телефони или почивки. Нарушиш правилата, наказанието е физическо натоварване или медитация в мълчание. Кои от тези училища ви се струват най-строги? Напишете в коментарите.